Вече знаеш, че в Германия е задължително да си здравно осигурен, без значение дали си назначен на работа, самостоятелно лице или безработен. Но колко пари трябва да плащаш за здравната осигуровка и има ли вариант да спестиш някое друго евро? Здравей и добре дошъл на нашия канал! Ние сме първият застрахователен брокер с български език с повече от 15 години опит на пазара и в това видео ще продължим темата за здравното застраховане в Германия. Ще ти обясним как се определя вноската за твоята здравна застраховка и какви опции имаш да спестиш. Вноските за здравно осигуряване се базират на твоите доходи, като има минимална и максимална вноска. Като назначен на работа от твоята брутна заплата автоматично се взема 14,6%, което е задължителен процент за всички здравни каси. Към това избраната от теб здравна каса има право да вземе допълнителна вноска между 2,18 и 4,4% от твоята брутна заплата. Ако си самонаето лице, вноската се определя от твоят приход. Тук ще трябва всяка година да изпращаш на здравната каса документи, посочващи какъв приход си имал. Съответно, колкото повече пари печелиш, толкова повече ще ти вземат за здравно осигуряване до една определена граница от 5512,50 евро на месец. Над тази граница вноските за здравно осигуряване не се покачват повече. Ако си безработен и си записан към агентурата по заетост или бюрото по труда, не трябва да се притесняваш. Държавата плаща за твоята здравна застраховка. Какви опции имаш да намалиш тези удръжки? Тук има няколко варианта в зависимост от твоята индивидуална ситуация. Най-лесният начин е да смениш здравната каса с такава, която иска по-ниска членска вноска. По този начин автоматично можеш да спестиш до 2% от твоята брутна заплата. Допълнително здравните каси предлагат няколко специални тарифи, при които имаш опция да спестяваш пари. Такива са тарифите с самоучастие, при които ти плащаш една фиксирана сума за година, като отидеш на лекар. В замяна от здравната каса ти изплащат автоматично до 600 евро годишно. Тези тарифи са особено подходящи за хора, които активно се грижат за своето здраве и рядко имат нужда да посетят лекар. Отделно имаш и опция да участваш в бонусна програма на съответната здравна каса. По този начин можеш да си гарантираш връщане на определена сума, ако се грижиш за здравето си, спортуваш, ходиш на профилактични прегледи. Тук е добре да провериш при твоята здравна каса какво трябва да правиш и колко пари можеш да получиш обратно. Някои от общите неща са членство в фитнес, зъбна профилактика и ваксини. Абонирай се за нашия канал и натисни камбанката, за да получаваш всички известия, за да не пропуснеш нашия следващ клип, в който ще разгледаме какво предлагат здравните каси като услуги извън заплащането на медицинските разходи и лекарства и какво става с твоите доходи, ако се разболееш. Застраховай се правилно!